Здравейте хора, аз съм Гаван и преди историите искам да се извиня, че това видео закъсня. Трябваше да я качим в петък, когато се падаше петък 13, но имаме добри новини. Планирам всеки ден от месец октомври да има видео на страшна тематика. Ще има много страшни истории, митови и легенди, предложения за филми, истории на игри и много други неща, така че не забравяйте да се абонирате. А сега към историите. Хванах последния влак обратно от Лондон и имах около час чакане на една гара. Беше късно и бяхме само на двама на платформата. Аз и едно момиченце. Необичайно е да видиш малко момиченце само в тъмната нощ, затова паркирах на пейка на около 20 метра и реших да я държа под око, за да се уверя, че е добре. Това момиченце изглеждаше на около 10 годинки в училищната си униформа. Много, много тихо момиченце. След като изминаха 5 минути, това малко момиченце все още стоеше в точно същата поза, в която беше преди, гледайки право в мен. Минаваха 10 минути, после 15. Усещах как очите й горят в душата ми. Мислех да отида да потърся помощ, но тогава една чистачка мина покрай нея, като дори не я погледна. Минаха 20 минути. Ставаше нелепо. Това бедно момиченце беше изоставено или нещо подобно. Реших, че когато ми на 25 минути ще скоча и ще отида да я попитам дали е добре. Направих снимка, за да се уверя, че не халюцинирам. Изправих се и колебливо тръгнах към нея. Приближи се малко. Видях лицето й, сенките го удариха под мътните светлини на гарата. Изглеждаше наполовина разтопена, сякаш нямаше истински очи. Сърцето ми биеше все по-бързо и по-бързо. Бях оплашен, признавам си, но знаех, че това момиченце има нужда от нечия помощ. Трябваше да отида да я попитам дали е добре. Приближих се до нея, отворих уста да я попитам нещо, треперейки, и не можа да повярвам на това, което видях. Тя беше направена от восък. Тя беше проклета арт-инсталация, направена от восък. Просто стои там по страховит начин, зяпа хората и е направена от восък. Бях сама в къщата. Непознат номер ми се обади и чух същото телевизионно предаване, което гледах на заден план. Продължавах да казвам «Добър вечер, за какво се обаждате?» И гласът ми отекваше в отговор. Мислих, че просто е една от тези прекъснати разговори, при които чуваш обратната връзка от микрофона си, но това, което се случи след това, ме изплаши. Точно при да затворя чух глас, който шепне «Довиждане, лека нощ». Взях се в телефона объркан какво се е случило. След това отново казах «Ехо? Има ли някой?» Статиката и ехото изчезнаха. Всичко беше чухо, после се чу «Да, има», което не идваше от телефона. Миналата седмица получих първите си очила. Първоначално родителите ми не смятаха, че имам нужда от тях, но лекарят каза, че има нещо нередно не само с очите ми, което явно е нещо доста често срещано, а и имам нужда от специално предписани очила. Точните му думи бяха «За твоя добро». Той каза, че много хора никога не са имали шанса да видят по начина, по който аз ще го направя, така че имах късмета да ги получа. Мислих, че има предвид, че ще започна да виждам колите и далечните букви и цифри ще станат по-малко размазани, но в рамките на няколко дни много повече неща станаха по-ясни. Започнах да виждам кошмарни създания навсякъде. Никога преди не ги бях виждал там, като въглите на стаята ми или по тъмни паркинги. Не за първ път от няколко дни се свалих в очилата и нека само да кажа, че е невероятно колко бързо демоните и създанията се превръщат в дървета и сенки. Знам, че не виждам истината, но аз съм просто човек. Предпочитам нещата да останат замъглени, точно както са при всички хора. Тя беше най-красивото момиче в училище. Но разбира се, никога не съм го казвал. Бях обседен от нея. Поглеждах я къдешком при всяка възможност. По време на час, когато трябваше да се водя бележки, както и във влака, с който пътувахме след училище. Но днес исках да направя повече. Скочих от влака, когато тя слезе, и я проследих от гарата и на тротуара. Уверих се, че спазвам дистанция. Исках да я изненадам, въпреки това беше доста трудно да остана на достатъчно голямо разстояние.
Тя продължаваше да хвърля крадешком погледи назад, а аз гледах надолу към телефона си или се представях, че вързвам обувките си всеки път, когато тя искаше. Когато тя отключи вратата и пристъпи в къщата си, аз се промъкнах до пените стълби. Сърцето ми се разтоптя, когато звъннах на вратата. Отвътре прозвуча звън и събуди пеперудите в стомаха ми. Точно когато посегнах отново към звънеца, тя отвори вратата, открихна я и когато разпознах лицето ми направи знак да вляза бързо, като веднага затвори вратата след мен. Имаше един човек. Тя направи пауза. Имаше един човек, който ме следеше. Да, бях аз. Думите излязох от устата ми преди да осъзная какво съм казал. Исках да те изненадам. Знал това. Въздъхнах с облегчение. Но говоря за човека, който вървеше зад теб. На вратата се звънна и пеперите в стомаха ми този път замръзнаха. В понеделник измислих идеалния план. Никой дори не знаеше, че сме приятели. Във вторник той открадна пистолета от баща си. Сряда решихме да направим своя ход по време на тренировката следващия ден. В четвъртък, докато цялото училище беше в физкултурния салон, ние чакахме точно пред вратата. Трябваше да използвам пистолета срещу всеки, който излезе първи. След това взех пистолета и отидох във фитнеса. Отидох до господин Куин, учител по физическо, и го постирах 3 пъти в лицето. Той падна на пода на фитнеса мъртъв. Изстрелите бяха оглушителни. Чухме писъци в залата, но все още не можеха да ни видят. Подавах му пистолета и му прошепнах. Твой ред е. Той изтича в фитнеса и започва да стреля. Последвах го след миг. Все още не беше учил никого. Децата се блъскаха и се криеха. Беше хаос. Изтичах зад него и го хванах. Борихме се, изтръгнах пистолета от ръцете му, обърнах го към него и го убих. Затворих му устата завинаги. В петък бях героят на училището. Това наистина беше идеалният план.